Добре, лети. 2300 бай бонус, брат. Още един бонус тук, заслужава ти. Заслужава ти. Ударавате от пушил нещо. Друго се самочувствие, брате. Верна Жорка. Когато си ударил големото бате, по-много ти на досичката. Добре. Защо да приемиш пак камера? Може да направи след това. Да ти не ексует. Да, Асак дай на третия марван задължително. За 5 екс. Асак. Спустахме. Това не даде лиш макар. Мога да палим цигари, гледайте какво става. Да палим цигара, мате почна да ги убил.